събрани са в Твоето име. Защото Ти казваш, където са двама, трима събрани са в Мое име и аз съм между вас. Въпреки че, Господи, с телефони се свързваме, Господи, но Духът Ти, Господи, навсякъде в небето и в земята. Святи Боже, аз се моля, Господи, Ти да заемаш това централното място. Да благословиш нашето служение, нашето общуване, Господи Исусе, който ние заставаме, Господи, за дух и истина. Святи Боже, ние Ти благодарим Ти за този изминал ден. Господи, ето идват и нощните ни почивки. Нека Твоята ръка да бъде, Господи, върху всички наши скъпи брати и сестрички. Святи Боже, докосвай са, Господи Боже, докосвай са тази вечер до всички наши брати и сестри. Това събиране, които са събирани и се молим за едни и други. За това казва Словото Ти, Господи Исусе, че Господи, щом двама, трима се съединяват са в едно, Господи, каквото да поискате в Мое име, аз ще Ви го дам, но нека да бъде с вяра. Нека, Господи Боже Исусе, да се докоснеш, Господи Боже, до наши братя и сестри, това, което са събирани, се молим за всички, не само за нашите нужди, не само за нашите проблеми, но ние се молим, Господи, за всички, Господи, за целия свят. Господи, ние не се молим само за света, тези, които си ги дал, Господи, на тях се молим. Боже, то последни времена сме застъпват, Господи Боже, тежките времена, трудните времена, но ние се молим да ни крепиш, Татко, да ни крепиш, Господи, за да успоини всички до края, да дните си на живота си. Защото Ти казваш, падат и стават и моите пътища, следвайте. Да, Господи Боже Исусе Христе, помогни ни, Господи Боже, всички заедно да вървим този път, въпреки че камелив и трунлив, Господи, дай сила на нозете ни, за да Ти следваме, да Ти служим и да бъдем верни пред Твоите очи. Святи Боже, докосвай са, Боже, до пастира Рифакри, докосвай са до брат Митко и всички братя и сестри, които сме свързани сега този час. Господи, да благословиш тяхните семейства, да благословиш тяхните дечица, тяхните внученца, да ги крепиш, Господи Боже. Пази децата ни, пази децата ни от суета на суетите. Господи, всяка стъпка, къде стъпват децата ни на криво, Боже, да обърнеш стъпките на тях в Твоите пътища, Господи Боже, за да бъдат спасени децата ни, Господи. Защото Словото Ти наистина казва, плачете за вашите деца, искайте ви вашите деца да бъдат в Твоята кошара. Моля Ти, Господи Боже, срещни децата ни, Господи, да не бъдат заблудени в този объркан свят, Исусе, а да следват и те да Ти служат, и те да бъдат спасени на наши скъпи брати и сестрички. Халелуя, халеларе, харабаба ера тури, орабаба ера хане, орахане нера баба, Отче святи Боже, Господи Боже, Исусе, докосвай са, Боже, Исусе, до пастира Факри, Боже, Ти виждаш неговите трудности, неговите мъки, Господи, няма при кого да отиде, освен пред Тебе идва, Господи, с вяра и с сила. Господи, Ти да го докоснеш, Ти да настановиш всяка сухожилия, Господи, всяка вена, всяка кост от тялото му, за да стане, да тича отново да
застане на трона, отново да извика към Тебе. Моля Ти, не го оставяй дълго време, Господи, на леглото, Господи. Ние се застъпваме, се молим да го държи здраво, да стане отново да тича, отново да се прославиш в неговия живот. Халелуя, Татко! Ние се молим, Господи, за децата му, ние се молим за Камбер, Господи Исусе, дай му слово на Камбер, Господи, и словото да бъде идеятелно, помазващо, силно слово дай, Господи, за да може, Господи, словото да излиза от устата му, Господи Боже. Моля Ти, Господи Боже, нека словото Ти да запечатваш във всяко едно сърце, Господи, да не заставаме, Господи Боже, само за Господи, като лицемерни пред Твоите очи. Да не бъде, Господи Боже. Нека, Господи, повече вяра и повече сила, повече успех да е на Камбер, на семейството му, Господи. Аз се моля за брат Митко, Господи. Господи, ние са виждани по скайпове, Господи, но очи на очи не са виждани, но Ти виждаш дълбочините на сърцето му, душата му и всички, които се включат в това събиране, да ги докоснеш, Господи. Ти знаеш нуждичките, проблемите на тях, Господи Боже. Халелуя, Татко. Святи Боже, Господи Боже, благодаря Ти, Господи Боже, че чуваш нашите молитви, които се молим за правниците ни, Господи, и в България, и в Европа, и навсякъде, Господи Боже. Благодаря Ти, че Ти си прекратил, Господи, войните, Господи Боже. О, Господи, но Ти си казал, Господи, че когато чуеме разни неща в света, да не се боим, Господи Исусе, това трябва да стане. Но ние вярваме, че Твоята ръка върху семействата ни, върху децата ни, Господи Боже, Ти няма да допуснеш, Господи Боже, да се случат по-тежки наказания в нашия живот. Ние сме Твои, Господи, нека да бъдем Твои до края на дните си на живота си. Святи самогъщи, Боже, благославяй, Господи Боже, нашето правителство в България, Боже, То виждаш, стъпка по стъпка става все по-трудно и повече, Господи, става, Господи, мъчително за гражданите, за народа, Господи. Разум и мъдрост дай на правниците ни, Господи, да ни водят към правилното, Господи Боже, и да даваш дух на покаяние, и те да повярват, и те да бъдат спасени в името на Исуса Христа. О, святе Боже, аз Ти благодаря Ти, Господи Боже, за всичко Ти благодаря Ти, Господи, за храната, за облеклото, за здравето, за слънцето, за въздуха, на всичко да сме Ти благодарни, Татко мой. О, Господи Боже, Ти знаеш, Господи Боже, и моите трудности, Господи Боже. Ето 28 години аз нося този товар на моя гръб, Господи. Господи, ако е възможно, Господи, прекратявай този товар от моя гръб, за да стане светето да тича, да бяга, тя да създава дом и семейство. Моля Ти, Господи, на Тебе разчитам, на Тебе се уповавам, Ти да вършиш Твоето дело в нейния живот, Татко. Отче святи Боже, ето ни напрягаме на годините си, Татко. Ето моя съпруг, ето на 71 вече, Господи, и аз също тръгвам, Боже. Господи, тук сме на тази земя, искаме да видим задумена, искаме да видим, Господи, всичко това, каквито мечти имам в моята душа, но вярвам, Господи, че Ти си приготвил най-щастливото и най-доброто за нейния живот. Отче святи Боже, благослови нощите ни, дай ни благословени нощи, спокойни нощи на братя и на сестрите ми, Господи, да ни покриваш тази вечер с Твоята свята кръв. Нека сънът ни да бъде сладък, Господи, с Тебе да сънуваме, Тебе да виждаме. Халелуя! Оставаме святи самогъщи в Твоите божествени ръце. Алелуя! Амин! Amen. Брат Митко, помесайте няколко на метрото. Халелуя, Боже.
Благословен да си, Господи. Благословен да е този, който иде в Господното име. Благословен да бъде този, който седи на престол. Благословен да бъде Божият агнец, който беше заклан за нас и изкупил живота ни чрез кръвта си. И той каза вече, не сте свои си, но ви сте изкупили се чрез кръвта на Исуса Христа. И ние ти благодарим, Господи, ти казваш, след като ти си ни изкупил, Боже, помогни ни, Господи, в нашата греховна плът, Господи, в нашето греховно човешко естество, Боже, да не живеем за себе си, Боже, но да отдаваме, Господи, повече внимание, повече отдаденост да отдаваме, Боже, на Тебе, защото единствено и само с Тебе, Господи, има смисъл в живота. Ти си сърцевината на живота. С Тебе започва света, Господи, с Тебе свършва света. С Тебе започва, Господи, живота и с Тебе свършва живота, Господи. Ти си Бог, и няма друг подобен и равен на Тебе, Боже. Благодаря Ти, че си ни познал. Благодаря, че си ни познал, Господи. И Ти казваш да излезем от този свят и да не се съобразяваме нищо с този свят, защото любовта към този свят е обратна, Господи, на Тебе. Помогни ни, Господи. Моля Ти, ела тази вечер, Господи, ние се предаваме като съдови в Твоите ръце, Татко Небесни. Ела и ни изпълни със силата на света и Божия. Господи, ние сме Твоите синове и дъщери, Господи. И ни казваме, че ние не искаме по нищо човешко да се води Твоите служби, но ние искаме да дойдем присъствието на Святия и Божий Дух. Не желаем и искаме да дойдем третото лице на Бога помежду нас. Той да ни напъсва, той да ни чува, който молитвите, който ни викаме към Тебе. Господи, Ти казваш, съгласни двама на земята и каквото и да поискаш ще бъде дадено. Моля се за всички воля, бъдете на земята. А този час да се разки, моля, нека Твоята любов, Твоята безусловна любов, Твоята огромна любов и Твоята милост, и Твоята вярност, и Твоята щедрост, Господи, да срещне всички волни, Татко Небесни. Тази вечер аз Ти моля, Господи, Ти благодаря за верният остатък избран по благодат, които са спасени. Господи, благодарим Ти за това, че не си в това число. Помилвай ни, Исусе, и за това ние Ти молим, както каза Господи, изпълни ни за Святия Божи Дух. Ето и ни съмни, които ние се нуждаем от Тебе, които чакаме Тебе, Господи, Ти да ни изпълниш, така че живота ни да има, Боже, здравина, живота ни да има същина, Господи, за това, че Ти си в нашия живот, Татко Небесни. Отделение от Тебе, Боже, не може нищо да направим. Затова, Господи, ние желаем да се намерим в Тебе този час и Ти да се намериш вътре в нас. И ако ние имаме Твоите обещания, и ако имаме ни Твоите думи, които си писал в Твоето слово, то казваш, че Ти си ни отговориш, защото вярно е Твоето слово и заслужава пълно приемане. И Господи, моите брати и сестри, този час Те приема Твоето слово, приема Твоите обещания, Господи, и отново ние се утвърждаваме, отново, Господи, ние се укрепяваме, отново, Господи, ние се надяваме. Чуваш, Господи, Ти казваме нашите души, а Ти си верен и правен да не избавиш, защото, Господи, си верен на своите си обещания. Благодарим Ти, Господи, че голямо по-дори може и ние да сме неверни, но Ти верен само, защото не можеш да се отречеш от себе си. Погледни, Господи, благословно. Господи, вярвам, че тази вечер Ти си прости греховете ни и си прострал, Господи, когато си начуваш и си прострал ръката си, Господи, да избавиш страданица, Господи, който вика към Тебе. Татко Небесни, молим Ти за пастор Чухри, Господи, ние го предоставяме пред Тебе. Тези крака не са дадени да остават, да не могат да върви. Тези крака са дадени да става една главе името на Господа. С тези крака има още много работа да работи, да отива на благовеста и да освобождава пленниците от грех, да отваря очите на слепите, които са в този духовен мрак още, и всяка една болест и всяка една немощ, Господи, Ти да го употребяваш чрез Божието Слово, наистина духът на Господа да го употребява и да види чудеса и знамена, Господи, когато той
си моля, когато той поставя Словото, наистина да видя чудеса и за мен. Молим се и за милост на моите брати и сестри. За семейството на брат Синай, за семейството на сестра на Светла, за семейството на брат Николай, за семейството на сестрата на брат Валя, Господи. Моля те, милост, Господи, за другите, които не са се включили. Благодарим ти за това християнско семейство. Вярваме и знаем, Господи, че ти си този, който ни благославяш, че ти си този, Господи, сега, който чуваш нашите молитви и бъдеш да изпълниш своето слово, защото, Господи, ти си велик, защото ти си мощен. На Тебе се надяваме, на Тебе плаваме, Господи. Ние няма да спрем да викаме към Тебе, докато не видим, Господи, пълно възстановяване в нашето семейство, докато не видим, Господи, Твоята воля изпълнена в нашия живот, Господи, защото ти си готов всичко да дадеш от Твоето царство. И за това, Господи, ние хлопваме и ще тръгваме винаги, Господи, в Твоята райска врата. И винаги, Господи, в Твоето царство, ние ще пребъдваме, за да получим нужното и благословеното. Боже, моля ти сега и за момичето на нашата сестра, Господи. Моля си, казваме в името на Исус. О, кръвта на Исус Христос. Тези крака и нейните крака са дадени да отива да благовества за Господа, да отива да говори за Исус. Нека тя да бъде едно силно свидетелство, Господи, за Тебе. Ето, че може ние пречупваме всяко проклятие, пречупваме всеки един грях чрез кръвта на Господ Исус Христос. И ние казваме, Господи, тя да стане и да бъде изцелена. Не знаем кой си ти, кой си крие за всичко това, това си крие дявола, това си крие, което иска да дава и да нанася връжда върху човек. Но ние тази вечер ти благодарим, че ти си милостив и си дадал властта, Господи, да освобождаваме пленниците, да освобождаваме всеки един, който е възвал от дявола. И ние се молим в името и кръвта повече от двама или трима и казваме в съвършено изцеление в краката и Святия Дух да вдъхне в живота и Боже, да вдъхне сила в краката и Господи, така че както започнах в Ехид, така Господи, за тази сестра, моля ти, Господи, съвършено изцеление. Нека, Господи, да бъдат или силни свидетели на Тебе, Татко Небесни. Моля, ще увеличай своето име, защото ти си Бог от века до века и няма равен и няма подобен на Тебе. Боже, моля, че си сега благослови тази вечер Словото си, Господи. Нека наистина, Господи, да дойде като един небесен хляб, Господи, за нас. Понеже ние си гладни, понеже ние се нуждаем от Тебе, понеже ние се нуждаем да израстваме, Господи, към Тебе, Татко Небесни. Това е целта, Господи, да израстваме, да се променяме, да бъдем променени, да бъдем променени, Господи, Татко Небесни, да ни преобразиш, Господи, чрез Святия си Дух, Татко Небесни, за да може духовният човек, вътрешният човек, когато ние чуваме Твоето Слово, когато размишляваме върху Твоето Слово, когато четем Твоето Слово, този духовен вътрешен човек да расте и да бъде в познанието на Тебе, Господи, да познава Тебе, Татко Небесен, и да расте в Твоята пълнота, Христо. Помощавам, Господи, Слово. И нека, Господи, Те да работи в нас и да носи, Боже, плод. В името на Исус, ние сме Ти благодарни. Оставаме се в Твоите ръце. Благодаря, че си чул. Благодаря, че за благословията. Благодаря, че за моите брати и сестри. Че това, че ние сме на сумо семейство, но това, че ни се молим един за Бог за вакцинация, защото казва, голяма сила има в сърната молитва на праведния. И ние ще продължаваме като семейство пред Тебе, като на християнски свет пред Тебе. Ние ще продължаваме да се молим един за друг, докато видим Христовото тяло възстановено. Защото няма рано, но това Господи е възстановено и даваш хвала и слава на Тебе. Благославяме Те, Боже, в името на Исус. Амин, Боже, и амин. Слава на Амин, амин. Слава на Бога. Спрете микрофоните, ако учите. Микрофоните само спрете. Микрофоните. Така. Слава да бъде Господа. Днес така искам да проповядвам върху Еремия. Quando Господа поиската чудеса. Микрофона, братва, микрофона. сега. Да. Чуй. Чуйте. Микрофон.
въпроса. Слава на Бога, да, благодаря. Днес ще прочета един стих от Еремия, 30 глава, 3 си казва така. Извика към мен и ще ти заговоря и ще покажа велики и тайни неща, които не знаеш. Така буквално говоря, че когато викаме към Бога, винаги има промяна. И винаги така един близки примери в Словото Божие. Вземете Израел и Израелтяните много пъти бяха викаха към Бога и Бог ги освобождаваше. После като се грешаха, Бог ги оставаше, разбира се. Но като цяло, това е един призвик към нас да се молим за друг и да викаме към Бога. Да знаем, че когато викаме към Бога, непременно ще има и резултат. Сега ще дам в Словото Божие един пример, който е много силен пример в Евангелието на Марка. И тук се казва, вижте сега, Марка 10 глава, тук за един сляп човек, който се каже Вартимей. И тук Словото ще каже първо в контекста на това писание. Първо се казва, че когато бяха на път, отиваше за Иерусалим и се срещаше пред тях и те се удивяваха, но и оние, които бяха подире му, бяха обзети от страх. Защото се свърши много чудеса за мене и постоянно наистина говореше думи на благодат. Те се радваха на това, което случваше между тях. И като се събра пак 12-те, почна да им казва това, като рече, това, което ще го спролетим. Сега той почна да ги предупреждава къде отиват и кой ще е с него. Тоест, той знаеше къде отиват, но те не знаеха. Искаш да ги предупреждава и да им каже това, кой ще стане с тях. Ето ние възлизаме за Иерусалим и човешкият син ще бъде предаден на главни свещеници и на книжниците и те, като го търсят осъдят на смърт, ще го предадат на езичници и ще му се поругаят, ще го запият и ще го пият и ще го опият, след това ще възкръсне. Сега тези дни бяха за тях малко, нямаше как да разберат как ще умре, ще възкръсне. Те го виждат като Господ спасил след тях. И тогава после им казвам, защото наистина човешкият син не даде да служи, но един живот си откуп за мнозина. Така вече дава наистина цялата картина. Той дойде от небето, за земя, човешка път, получава, проповядва, изцелява всея мъртвци, накрая отиде умря на кръст на Голгота, за да ги на целия свят. И даде себе си откуп за мнозина. Обаче, тук, когато премина през Ерихон, защото една интересна история и върху нея искам да разсъждаваме днеска. Дохожда в Ерихон и когато навидаше в Ерихон с ученици си, едно голямо множество, Тимеевият син Вартимей, един сляп просяк, сееше край пътя. Сляп човек просяк сееше край пътя. И като чу, че бил Исус на зелен над, започна да вика, казвайки, Исе сина Давидов, смирени се за мен. И мнозина го мъмраха, за да млъкне, но той още по-силно викаше, Исе сина Давидов, смирени се за мене. Веднъж се викаше, сега втори път по-силно. И тъй Исус се спря и рече, повикайте го. Вика се пеца и му казват, дездай, стани, викате. И той си хвърли теката и скокна туди при Исуса. Исус проговори и му каза, какво си да ти стори? Себесът му каза, учителю да погледам. Виждаме една кратка молитва, учителю да погледам. И тогава Исус рече, иди си, твоята вяра те изцели. И той веднага погледна и тръгна след него по пътя. Сега това е една кратка история, много от нас сме чили много пъти и когато ние четем, ние отначало знаем края и казваме какво толкова и сега през. Разбирате, тук има много духовни истини, наистина искам да ги разбираме сега. Сега първо, Вартимей сееше край пътя. Какво казва Словото Божие за него? Има няколко думи като характеристика. Сляп, просяк, сееше край пътя. Когато един човек е сляп, той няма много възможности. Като не сега човек може да има някакъв тук нетък, може нещо да е болен, но има много възможности, които да се реализира, да си бъде прехраната. Но когато човек е сляп, той не вижда нищо. Той само чува. И после неговата алтернатива е да свика край пътя, да проси, да чека Божията милост и човешката милост и благоволение, да може да нахрани днеска. И това беше всеки ден при него. И той си край пътя всеки ден. Вижте в Дария в Лука, 18 глава, отново този пасаж, ще прочита, защото в личните Евангелията дава наистина така малко по-голяма картина относно пасажа. От 35 до 37 казва така. Когато се приближи до Ерихон, един се пет сееше край пътя да проси. И когато чу, че минава народ, попита, що е това? А казах му, че Исус Назарян не минава. Значи виждаме, той сега, нормално той стоейки там край пътя, всеки ден,
минаха, извинявайте, минаха различни хора и те ме стигнал са си ежедневието. Но тук видя Исус да с много голямо множество, чува така някакси възбудени хора, шум и почва да пита какво става, кой минава толкова? Да не вижда нищо. И тогава те казаха, че му казаха, минава Исус. Вижте, нещо, което е интересно. Като чуде Исуса, започна да вика. Сега, нещо, което е интересно тук. Евреите, които виждаха, не познаха Христос, не познаха Господа. А той е слепия човек. Нямаше зрение. А той познаха, че той е Господ. Искам да ви кажа, че понякога хората искат със свиждане да разбират много неща. Словото Божие казва, ще потърсите и ще намерите това, като с цялото сърце. Амос 5 казва така, потърсете Господа, ще живеете. Така че този сляп човек разбра, че това е Господ. Че в неговите ръце е неговото изцеление. И сега какво казвам? Започна да вика. И той нямаше как да мълчи. Защото това беше възможността, която Исус минава покрай него. И аз искам да ви кажа, знаете, ако четем Евангелията, ще видим, че Исус минаваше през много различни места. Имаше хора, които го слушаха, имаше хора, които го гледаха нещо така елементарничко. Други още даже не спяха при него. Други се възхищаваха от него, а други даже го пренебрегваха като присъствие. И днес е така. Словото Божие ни казва, че и днес благата вест продължава да почти на цялата земя се разпространява. Но някои вярват, някои не вярват. Някои спасяват, други погиват за жалост. Това е истината. И сега, въпросът е тук, как може този човек да мълчи, когато си толкова близко до него? Той вика със всичка сила. Защото това беше неговата възможност. И аз искам да кажа, че знаете, помните разбойника на кръста? Това беше неговата възможност. Остави за Христос. Когато каза, Господи, спомни за мен, когато дошла с Исус, му каза, ти още не ще влезем в рая, още днес. Той беше разбойник, беше лош човек. Беше на кръста до Христос. И двамата началото и двамата се преиграваха на Христос. Но в един миг на един усетнал лампичката и каза, чакай. Не се сме разбойници, държаваме време тук, но той е Господ. Той се помоли и му каза, ти още днес ще бъдеш в рая. Това са Божии думи. Ако беше човек или аз, може би ще кажа нищо друго. Но Исус каза, това е Божията милост. И вижте сега, понякога има възможности пред човека. И те принесат толкова много. И момент, когато Бог идва, аз не мога да кажа колко чудо по човека. Но Бог идва с шанса и дава шанс на човека да извика към него, да се покая и се спаси. Това беше шанса за Вартимей. И Вартимей не иска да запълни шанси. Сега, но човек каже, Исус е син Давидов. Смени се за мен. Но когато те го момняха и каза, спри да каже, и се че отминава. Когато казва, че отминава, той още по-силно каже. Знаете, що е към тази история? Когато един човек е болен, вижте, той имаше една молитва, кратка. Исусе, искам да погледна. Бил съм няколко пъти в болницата през последните години, на операции и на други неща. И когато чека в болницата, виждам много хора, които знаете, нещастни хора, които не са там. И знаете каква е идеята на човека тогава, каква е неговата молитва? Господи, искам да изляза жив от тук. Защото като се навънка сега, когато чека навънка, имам много желания, много молитви. Искам хубава къща, имам хубаво семейство, искам да имам доход на работа, искам да имам пари. Човек иска много неща. В Екклесиаст и причи Словото Божие каза, както адът няма сита, така човек тук няма сита. Все повече. Защо са повече? Защо се кажете? Защо самия апостол Павел каза, научи тайната и да им да нямам, да ще нямам цяло часование, който ме подкрепява. Така че, в Псалм 30 така, млад бях, остарях, не видях правилно оставен, нито потомство да просих тях. Така че Бог се грижи за своите деца. Няма проблеми. Въпросът е хората да имат ясно разбиране какво им е необходимо. Много хора искат много неща от Бога. И правят искаме неща, които не ни трябва толкова. Много път съм казал на хората, помислете, днеска тук, помислете след 50 години, когато ще си тук, какво ще е ценност за там. Нищо това, което те вълнува от тази земя, няма да бъде ценност за небето. Там има други ценности. Словото Божие казва, трубът се кожи за небето. А се кожи, когато нахраниш бедния, когато нахраниш гладния, когато можеш на този, който нуждае, моли на болния. Това са нещата, които горе Бог пише в небето. В самия Исус казва в Матея 25 глава, когато дори идем на края на времената, ще си вярваш, защото не вярваш, както все от козите. И
тогава ще кажа тези, които са от тесна страна. Гладен бяха на храните, жени бяха на напоихте, в тъница бяха на посихте, болница бях и така нататък. Така, Господи, когато видяхме болни жени, и така, това, което е един от моите малките, не ме се направил. Виждам, че Исус отъждествява с тези хора, които са в нужда. Болните, бедните, нищожните, за които за този свят, Исус казва, те са моите. Аз те ги обичам. Когато покажеш милост към тях, покажеш милост към мене. И вярвам, че там в небето се пише. Пише се, не? И Бог ще въздаде на всеки един според награда, според това, което върши на тази земя. Сега, и така каза така, какво направи той каза така? Те му казаха, мълчи вече, мълчи. Вече Исус минава, той още по-силно дека. И тогава Исус се спря. Искам да кажа, че когато има молитва към Бога, когато викаме към Бога, непременно Бог ще чуи. Непременно Бог ще спре. Разберете, молитвата към Бога никой не е напразна, никога. Никой не е напразна. Вижте сега. Исаия 55 казва така: търсете Господа, докато може да намерите, призовавайте го, докато е близо. Така значи, Бог винаги е близо около хората. Просто е хората да се приближат към Него. А това са чрез молитва. Когато винаги викаме към Господа и когато не си спираме да викаме. Ще кажа, защо имал съм хора във времето, във вярата, които така бяха се молиха два пъти, ама Бог не ми отговори, значи това не, Бог няма да даде отговор на въпроса. Чакай сега. Значи разбери, че Бог иска да дойдеш при Него, да прощаш с Него и да постоянно да прибъдаш. Това е много важно. Ще става пример за това нещо много. И сега, какво беше отчет на Исус Христос? Всеки човек, първо викаш и говориш, втори път, когда да спри да викаш, той още по-слабо почне да вика. И тогава Исус се спря. Значи, когато има вик към Господа, когато е молитва към Бога, непременно Господ ще се спре. Той ще нашата молитва. И какво направи сега? Той го пита, какво иска да ти сторя? Виждаме изречение. Какво иска да ти сторя? И Степец се каза, учителю, да погледам. Нямаше други неща. Той каза, не искам богатства, не искам пари, не искам тете. Той искам само да погледам. Искам само здраве. И се остана сега. И му рече, иди си, твоята вяра те изцели. И той веднага погледна и тръгна след него пътя. Така защото той каже, че той имаше вяра. Значи нормално е сега, някой ще каже, откъде имаш тази вяра в Христос. Ами сега той там се стоеше на пътя, на Ерихон. Просто ще. Там минаха много хора. Нормално някой да е питал, знаеш, къде си, има един човек, Исус, който изцелява, един, който показва, един, който е Божия син, така каза за него, че е Господ. Той е мъртвенска се вестява и вероятно Бартимей стоейки там си казал, Господи, дойде някой ден и да мислиш покрай мене. Може да се дема тази молитва пред Бога. И дойде този ден сега. Искам да кажа, че винаги има ден, в който Бог посещава хората. Всеки един човек във времето Бога посещава. Евреите 15 така. Ако днес чуете гласа му, не закоревявайте сърца си или не се прави, че не го чувате. Бог идва при хората и ги кани да се греховете си, дойдат при Него, се покаят и да даде вечен живот. Той ги кани. Обаче въпросът е, кой го прави с поканата. В Ян 3 глава, скрина каза така, тази такова разделена църква, но този схиз, може да вземе сега за нас. Каза така, ето стоя, на вратата не хлопам. Ако някой чуе гласа ми и отвори вратата, ще гледа при Него, ще остана с Него, ще речем с Него. Ще видим, че поканата Бог изпраща. Поканата днес е благата вест. Благата вест, това е Исус покана за хората. И ако някой ще каже, тогава Исус беше на тази земя, и днес се земя чрез църквата. Ролята на църквата е да изявява Христос чрез благата вест. Както когато беше с тази земя. При Исус Христос имаше един човек, Йоан Кръстител. Той каза така, покайте се, понеже Божие царство наближи. Това бяха много силна проповед. Йоан Кръстител. И тогава при него идваха хиляди по хиляди. Когато Исус дойде, той ни промени това нещо. Така, неговата проповед беше същата. Покайте се, понеже Божие царство наближи. Когато на 50-ница, Петър, когато проповядаше, когато Словото ги учили сърца така, и те казаха, Петър, какво да правим? И така, покайте се. Разберете, това е Словото, което е днес. Покайте се, понеже Божие царство наближи. Така че, без покаяние, няма как човек да има алтернатива за небето. Да очаква нещо от небето. Няма как. В Откровение 21-27 казва така. И в него не ще влезе нищо нечисто. Всеки един човек е грешен след Адам и Ева. Някой може да се себе си прекалено праведен и прекалено добър. Да, това е
наш проблем. Не виждам себе си добре. Но Словото Божие казва, че когато не се покаяли, нашите правилни дела са като мръсна риба пред Него. Мръсна риба казва Словото Божие. Така казва Исаия. Необходимо е покаяние в Христос. Приема Христос, покаяни за греховете си. Евреи казва така по 17. И греховете ми, и беззаконията ми няма да помня за винаги. Бог забравя всичко. Очиста чрез кръвта на Христа и ставим ново създание. И сега, какво стана с този човек, вижте? Това е много интересно сега. Той каза, отшили да прогледам. Сега хората в този свят имат своите проблеми от различен характер. И всяка молитва е различна. Но молитва може да е различна подхода към Господа същия. И сега, или с твоята вера те изцели. Подобна история има в Марка 5 глава. Една жена имаше кръвоотечение, дълги години, 20 години имаше кръвоотечение. И когато дойде при Христос, знаете какво си казва тя? Ако само се допре дрехата му, ще оздравее. Само се допре дрехата му. И знаете какво стана? Допря се и оздравя. Имаше много хора на Христос. Допря се и оздравя. Спря кръвоотечението. И тогава Исус се видя и каза, твоята вера те изцели. Това, което си между човека и Бог е вярата. И ако човек не вярва в Бога, ако не вярва в Христос, а очаква от Бога, какво очакваш от Бога? Какво очакваш от един, който не вярваш? Вярата е важно разбирателно. Евреи и ден ще казва така, а без вяра не е възможно човек да угоди на Бога. Защото всеки, който е при Бога, трябва да вярва, че има Бог и че Бог възнаграждава тези, които го търсят. Виждате, че вярата стои в основата. Сега, какво направи Бартимей сега? Това е нещо много важно, което искам малко да кажа. И той веднага погледна и тръгна след него пътя. Всяк човек излез погледна и тръгна след Христос. Той не се върна вкъщи да зарадва там, ако на свои близки родини. Сигурно някой би искал да ми каже, тръгна след Христос. Що към тези неща? Важно е не само да получиш от Господа, а да продължиш с Него, да продължиш с Него. Ще дам ви пример в Словото Божие. Помните за 10 прокажени. Те всички бяха там на края на града, прокажени и бяха останени там. Ако мога така, да умрат, докато е край на тази земя. И знаете какво стана? Те чуха за Христос. И всички викаха, Господи, Господи! И така, какво искате вие? Искат да ви очистени. Вижте тяхната молитва. Така, идете си и бъдете очистени. Те тръгнаха. Бяха очистени всички. И само не се върна. Христос падна долу. Каза, Господи, благодаря ти. И Господ какво каза? Къде са останалите 9? Не бяхте 10. Разберете ме, не е само да дойдеш при Бога, да получиш от Бога, Бог се върне в света. И каква е ползата от всичко? Значи живота, който си живел, е била причина до някъде на състоянието, което се намираш. И когато дойдеш при Бога, Бог ти прощава, Бог те очиства, Бог те умива, Бог те изцелява. И ти отново свършиш там, където си бил. И каква е гаранция, че трябва да се получиш нещо по-лошо в този живот? Разберете ме, когато ще дойде при Христос, трябва да се покая, трябва да опреме, трябва да тръгне вече да живее нов живот. И живот, който наистина вече има други ценности. Живот не да окажем на този свят, да окажем на Бога. Да кажем, Господи, помогни наистина да разбирам Твоята воля. Помогни се стъпка в стъпка 10 ден, да оставам греха. Помогни ме, Господи, Боже, да живее праведен живот. Да бъдем милостив към хората, да показваме наистина Твоя живот на реалната земя. Аз съм казал много пъти, Исус Христос, хората, невярващи хора, не могат да видят Исус Христос на тази земя, но могат да видят нас с църквата. Ние трябва да бъдем хората, които да изявим Христос, да показваме това, което наистина е на тази земя. Чрез благата вест, чрез живота, който живеем. Словото Божие казва Христоподобие, да живеем живот, който наистина да показва Христос. И сега, искам да кажа някои неща, които са важни. Този човек е на Христос. Той не отиде при своите хора. И искам да кажа, има много случаи в Словото Божие, за цяло за хора, които идат при Христос, вярват Него и са променят трябва след Него. Ще си библията, ще видите какво става. Много от ученици, от апостолите и от хората, които се сблъскали в Деяния на апостолите, били хора, които идват при Христос и продължаха с Него. Вижте, този, който намила Господа, не иска да оставя Господа, разберете ме. Готов е да се лиша с всички приятели, които са били в Неговия свят. С всичко това, което е било в миналото, да го остави в миналото. И да приеме Христос и да почне нов живот. Това е много важно. Сега искам да кажа, това е една кратка история. Не искам да говоря много, но искам да разберем за поуките, които са днес сега за нас. Това са важни неща. Първо, много хора подобно на Бартимей и днес седят пътен безкоицата и не виждат всичко за себе си. Много хора подобно на Бартимей. Обаче какво правят? Стоят и казват така, така е било решията,
така е било писано и се продължават да живеят. И това е техния живот. Сега то алкохола, напиват се, някои стават наркомани, други стават край на живота си, не са живеят такъв живот. Това е този свят. Обаче защо тези хора не вярват на Господа? Коя е причината? Знаете ли коя е причината? Причината има дявол. И дявол е засипил умовете им да не познаят Христос. Така Словото Божие казва така. Но ако благовестието, което проповядваме, е покрито, то е покрито за тия, които погиват. За тия невярващи, чието ум Бога на този свят засипил и да не гръзне славното благовестие на Христа, който е образ на Бога. Дявол се умява да покаже на хората този свят, да каже: абе, това е живота, бе. Яш, пи, живей, без за това е номер, няма друг живот. И много хора, виждайки изкушенията в този свят, се пущат и живеят в грях. От този грях. Разберете, има толкова красиво неща в този свят, но за завеста стои дявола. Това е както рибара. Рибара стага на въдицата. Ем нещо хубаво, хвърля и рибата паща, нещо, и рибара я лови и изкарва. Е така става и с много хора. Дявола хвърля изкушенията. Прелюбодейство, хазарт, пари, богатство и какви не примамки на този свят. Алкохол, много други неща. И хората отиват и се почнат и погиват. Това е истината, видите ме. Той човек трябва да осъзнае. Живота не е само тази земя. Има живот, който е над това нещо, от това нещо. И това става чрез вяра. И сега Словото Божие: праведният ще живее чрез вяра. Сега, казваме за Вартимей, но когато чуе човек за Исус Христос, не трябва да пропусне възможността се срещне с него лично. Ще кажа защо. Има моменти, в които разговарям с хора в този свят. Хората ми казват: фари, остана сега, имам толкова много време, имам на работа хора, имам да си правя билата, къщата, колата, жената, и всеки има толкова много неща да оправя, че няма време за Господа. Аз ще ви кажа, това е една голяма заблуда. И ти сега Соломон казва така в 3 глава: има време за всяко нещо и срок за всяка работа под небето. Има време за семейство, за работа, за къщата, за вилата, но трябва да имаш време и за Бога. Този, който дава живота, който дава всичко, трябва да имаш време за молитва, за общение, за Слово Божие да четеш. Сега, когато Исус дойде при Вартимей, и Вартимей, когато чу за Господа, пред него имаше две възможности, вижте сега. Една да език към Исус Христос и другата да остави Исус да замине, да пропусне Христос. И днес, проблеми срещи, когато някой чуе благата вест, има възможност или да приеме Христос, и да пропусне, да правиш, не го чуваш. Така при малко. Евреите ти предска така: ако не чуеш гласа ми, не закоравяй сърцата си. Много често хората мислят за много неща в този свят, но пропускат важни неща. А именно важно човек да чуе за Господа, да вера в Него. Сега някой ми казва: аз искам да живея. Добре, аз текам да умираш. Разби, истинския живот е тогава, когато поканиш с твоя живот. И тогава разбираш, че този живот не е всичко. Библията казва: имате Бог избрал в небето. Ставаш граждан на небето. От какво по-хубаво това нещо? На тази земя си пришелец, пътя, който преминава, заминава. Така че това е нещо, което е важно да го вземем. В Словото Божие, когато изпращаше своите апостоли двама по двама, и после ученици изпращаше двама по двама, те се върнаха при него и се радваха: Господи, в Твоите име бесовете се покоряват, болните се изцеляват, става човек за мене. И той каза: не се ради за тези неща. Аз че имената е за в небесата. Това е вярваща работа. И днес християните не трябва да оста. Не, че се спал толкова много този свят. Не, че имаш или нямаш този свят. Твоето име е записано в небето. И знай, че когато този ден последната земя, когато свършиш тази земя, ще отвориш там в небето и там имаш наистина вечност. Няма нещо, което е без начало, без край. Вечност, съдбете ма. Човешки живот си 70-80 години, така казва Словото Божие. А това е вечен живот. Това, че струва си човек наистина да държи до край. И след това, нека молите към Бога да бъдат ясни и прости. Сега ще ви кажа защо. Понякога съм чувал молитви, които са по половин час молитва, 2 часа. И пример, много са моли защо да учат хората. Вижте, важното е да се молиш пред Господа и Господ чува това, което трябва. И с 2 думи той може да чуи да разбере. Не може да го не молите. Ефесяните 20 казва така: Бог може да прави несравнимо повече, отколкото искаме ние. Несравнимо повече, много повече.
ти можеш да видиш своя ограничен мозък за елементарни неща, но Бог знае и Бог може много по-големи работи. Но важното е да бъдем конкретни. И сега, Матея 6 глава казва така относно молитвата. И когато се молите, не бъдете като лицемерите, защото те обичат се молят, стоящи по синагогите и погледите на улиците, да ги видят човеците и сега ми казвам, те са получили своята награда. Значи има хора, които обичат другите да ги виждат да ги чуват. На Господ казва, няма да такива молите. А когато се молите вие, влезте в вътрешна стаечка и като затвориш вратата, помни се на твой отец, който е на тайно, и отец, който е в тайно, ще ти въззе наяве. Виждам колко е ясно името на каза. Влез в стаечката, без да виждам, помни се на Бога. А когато се молите, не говорите лични думи, както ще езиците, защото те мислят, че бъдат послушани пред много думи. И те не бъдете като тях, защото Отец ви знае, от какво се нуждаете, кои ви да му поискате. Сега идва така един въпрос. Ако Отец знае всичко, ако Бог знае всичко, тогава що се молим? Молим, защото по този начин ние показваме нашата зависимост от Него. Ние показваме нашето доверие, нашето очакване от Него. И Бог наистина ще даде това, което е необходимо. И важното е, вижте, след като дойдем при Бога, важно е да продължаваме да следваме Господа, че свидетелства в нашия живот. Примерно дах пример самарянката. Тази жена повярва в Господа и когато повярва в Господа, отиде, преди това бягаше от хората, защото не беше много добър живота, който живееше. И си каза, имала петия мъже, сега живее със шестия и тя беше изобличена от Господа, но когато повярва в Него. Такова бе тя. И тя почна отиде при хората и почна да говори. И той отгрях, много самаряни повярваха в Него, поради думата на жената, която свидетелства, той ми каза всичко, което съм сторила. Така че наистина нека живота ни на тази земя да бъде солна светлина, да бъдем свидетели за Господа. И важно е, вижте, да не се примиряваме с това, което става с обстоятелства, но с време на Господа. И важното е, когато има проблеми, не стой безволен пред проблема и пред нуждата, но иска към Господа. Вижте, Бартимей не виждаше Исус Христос, не го виждаше, както те си не го виждаме. Обаче, знаем, че се съществува с вяра и да им при Него с молитва. Така, и днес има в него обстоятелства, проблеми, които са от нашата така компетенция. Но Бог знае всичко и Бог може да даде отговор на всеки проблем. И няма че колко големи са обстоятелства. Бог е над всичко, разберете ме. Така че нека Бог да благослови и да им вяра така и увереност, че Бог вижда, Бог чува и Бог отговаря. Нека Бог да благослови. Гале, нека се помоли накратко. Святи небесни Татко, пред Тебе стоим, Боже, в този вечерен час. Ето днеска темата беше Господи Боже наистина, че промяната идва тогава, когато искаме към Христос. Нека да бъдем хора, които наистина винаги викаме към Тебе, Господи Боже.